Тука не, няма ли да се вземеш? Що жълтия камион къв е хубав, Дав? Арнолд Кларк. Арнолд Кларк, страшната работа. Стой петичка. Колко коне? Не пише. 4 по 2. Арнолд Кларк, голяма кабина. XF 105. Добре, малката. А камиона ще вземем ли? Да. Я дай да видим белия, може да е по-хубав. Дай да го погледнем него кафе. Дай белия камион. Дай да го видя. Я да видим той каква марка е този. Този не е някаква китайска марка, не е хубав този. Я го стей там. Ще вземем жълтия Дав. Да. А пък утре ще донесем твоето камион, че да го оставим. Може ли? За купчалката, ама тя нещо не работи за купчалка. А, котото дойде. Кое е? Айде да учуваме сега. Айде, тръгваме сега. Нашата къща е там. Вземай си колелото, хайде. Ще можеш ли да сложиш книжката там? Не дей да ни удариш сливите. Дай да я нося, дай. Дай аз ще я нося. Дай в моето джоб ще я сложа. Айде да се учуем. Сега да ги измием, да ги изядем тези жълтите сливи. Взехме си Арнолд Кларк Дафа. Ай, няма кола, ще... Ай, да се борехме сливите. Дигни колялото първо. Дай да го хвана, ай. Чакай. Така не може, дай да взема колкото първо. Ай да сложи ги сега вътре. Не ги натискай. Не, остави жилетката вътре, остави жилетката. Остави я вътре жилетката. Добре, Карман, остави сега, остави вътре жилетка, остави следите отгоре, вземи колелото сега, вземи твоето колело, хайде сега да направим кросроуд. Чакай, идва една кола, тя тая ненаситната пак минава. А, не, те са други някакви. Той чуто караш майка му беше. А, те са, нали? Да. Айде. Айде сега. Не. Айде, дойдохме си. Кажи сега бай-бай на клипчето. Бай-бай, клипчи, бомба! Айде!